съм за нещо повече от това. Стана само клуб, земна маса и още не ме бе дали ще бъда ниска, средна, висока класа. Откакто мърдам и откакто дишам, ритъма ми води се от баса, като тям очаквания падат. Затова и нямам никаква нагласа. Изгубих ли години от живота си в това да се боря с вятърни мелници? Изгубих ли време в това да мразя вторници и понеделници? Изгубих ли време в това да си давам задника под наем? До край ли играем или само като ни дават на заем? Мога да си лафя каквото искам, защото някой я слуша. Мога да си намеря колкото искам, ма не го правя, щото не пуша. Мога да ти изваря каквото поискаш, ма не го правя, щото ма слушат. И моите доаз маняци, дет хем ще го дадат и ще го изпушат. Стигаме в залата тежести, егото сваляме си, брат ми с ръце като челюсти. Егото сваляме ти, не се възхищавам на прелести. Дръж ги в дрехите си, а там където са вади и мери. Задника не си меси. Тука съм за нещо повече от това. Стана само клуб, земна маса и още не ме бе дали ще бъда ниска, средна, висока класа. Откакто мърдам и откакто дишам, ритъма ми води се от баса, като тям очаквания падат. Затова и нямам никаква нагласа. Излизам от огъня винаги леден и жив съм. Сякаш съм с 9 живота, не мога да смогна да пиша и варя. Усещам се като бахти робота. Тори живота, ако ти ще живееш, аз няма живея, не дей мамота. И точно затова си го правя забава и се държа като бахти идиота. За 10 години трябваше да съм стигнал нивото на Тони Монтана. За сметка на това слаб топ на дивана още се уча тона да фана. Научен отдавна да хващам всяка лъжа и всяка измама. Понеже в началото мятаха мъна сливата без да мога ги схвана. Сам си гласувам вод на доверие във време на пълно безверие. Във време в което не мога на тия мишоци да имам доверие. Система е сгнила от корена заради безхаберие. И после ми вика, че ние сме били сбърканото поколение на майка ви. Отдавна е бал съм въй без да нося цай си маняк. Отдавна видял съм вън, не съм поредния филмиран гангстер. Аз съм си просто наката и аз като тебе до дъно съм ходил с двата крака в колаката. Имам ли нужда от всичко, което ме бутат в ръцете и викат ми дръж? Имам ли нужда от покрив или просто качулка по време на дъжд? Материални блага душа обладават, първични инстинкти ума замъгляват. Хората идват и си заминават, правя го сякаш не ме наблюдават. Няма